Борба. Христо Ботев. В тъги, в неволи, младост минува. Кръвта се ядно в жили вълнува. Погледът мрачен, умът не види. Добро ли, зло ли, насреща иде. На душа лежат спомени тежки. Злобна ги памет често повтаря. В гърди ни любов, ни капка вяра, нито надежда. От сън мъртвешки да можеш свестен човек събуди. Свестните у нас считат за луди. Глупецът всеки вредом почита. Богат е, казва. Па го не пита колко е души изгорил живи, сироти колко той оставил и пред олтаря Бога измамил. С молитви, с клетви, с думи лъжливи. И на обществен той е мъчител, и поп, и черква с вяра слугуват. Не му се кланя дивак учител, и свестникарин заедно мъдруват, че страх от Бога било начало на всяка мъдрост. Той е казало стадо от вълци в овчи кожи. Камък основен за да положи на лъжи святи. А ум човешки да скове навек в окови тежки. Соломон, той е тиран развратен, отдавна не иде в рая запратен. Със своите притчи между светците казал е глупост между глупците. Нея светът до днес повтаря. Бой се от Бога, почитай царя. Свещена глупост, векове цели, разум и съвест с нея се борят. Борци са в мъки, в неволи мрели. Но кажи, що са могли да стоят? Светът привикнал хумот да влачи, тиранство и зло и до днес тачи. Тежка, желязна ръка целува, лъжливи уста слуша с вяра. Кожата ти да ударе зверът, измий кръвта ти да изпият. На Бога само ти се надявай. Боже, помилуй, греша замази, домай, моли се и твърдо вярвай. Бог не наказва когото мрази. Тъй върви светът. Лъжа и робство на тая пуста земя царува. И като залог изрод в потомство, ден и нощ
Вечно тук преминува. Но в това царство, кърваво, грешно, царство на сълзи зло, безконечно, кипи борбата и в стъпки бързи върви към своя свещен Николец. Ще викнем ние хляб или свинец.